Даниел Митов ще е кандидатът на ГЕРБ за премиер. Обяви премиерът Бойко Борисов. Кои са предложенията за председател на Народното събрание и шеф на парламентарната група? Ще говорим за това само след секунди. По света и у нас започва. Вижте и другите водещи теми. Трескава подготовка в старата сграда на парламента за посрещането на новите депутати. В 9 часа утре започва тържественото първо заседание на 45-то Народно събрание. Престъпна група е купувала гласове в полза на партия, стигнала близо до 4%-ната бариера. Баща ме задържан в основа на това, че той е имал контакт с лидер ли е там, какво е там партия ли, какво им е било, че е поддържал връзка с нея. В схемата са били въвлечени хора, зависими от хазарта. Следите водят към държава извън Европейския съюз. Отново инцидент с домашно куче. Питбул нахапа 4-годишно момиченце. Собственичката му с ултиматум към майката на детето. Тя искаше от мене да забравя на кой кучето и в жалбата да напиша, че не знам на кой кучето. Отбелязваме 200 години от рождението на Георги Стойков Раковски. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В сряда, 14 април. Здравейте, аз съм Даниел Михайлов. Вече е ясна номинацията на ГЕРБ за министър-председател. Това е бившият външен министър Даниел Митов. Бойко Борисов ще го предложи, след като от ГЕРБ получат мандата за съставяне на правителство. Лидерът на партията призова всички парламентарни групи да подходят отговорно към връчването на мандатите на фона на пандемията и финансово-икономическата криза. Всичко по темата от Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Добър вечер, Даниел Митов, както и вие казахте. Това е кандидата на ГЕРБ за министър-председател. Обяви го лично премиера и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов. Късни се добият на среща с бъдещата парламентарна група на партията. По-рано във Велико Търново Бойко Борисов даде ясна заявка, че той няма да бъде кандидат за премиер. Отказа да назове името на кандидата, но посочи, че е фигура с ясна евроатлантическа и натовска ориентация. Кой всъщност е Даниел Митов? Бивш министър на външните работи в кабинет, известен като Борисов 2. Митов се появи до вице-премиера Томислав Дончев на пресконференцията на ГЕРБ във вторник, първата след изборите, след дълго отсъствие от обществената сцена. На тази пресконференция и вчера в предаването още от деня, Томислав Дончев заяви, че ГЕРБ ще предложат кабинет, но за сега пазят имената в тайна. Кариерата на Митов започва в Демократи за силна България, продължава в Движение България на гражданите. Външен министър е в служебния кабинет с премиер Георги Близнашки и във второто правителство на Бойко Борисов. Вече е член на ГЕРБ и избран за депутат от тяхната листа. Иначе, по-рано днес, кабинета Борисов 3 проведе последното си редовно заседание, преди да подаде оставка пред новоизбрания парламент. Вижте още подробности. Бойко Борисов няма да е кандидат за министър-председател на ГЕРБ, обяви самия той. Звучи нескромно, но аз мисля, че днес утре може да е друго. Но днес по-подготвен човек от мен няма. И не случайно, ние сме и първа политическа сила след 5 спечелени парламентарни избори. Не е редно и аз като Радев да тръгна да разделям нацията на две. Защото на практика той това прави. И аз ще предложа друг министър-председател с много ясна европейска, натовска ориентация. По-късно самия Борисов потвърди името, което се завъртя в общественото пространство. Даниел Митов. Дани Митов ще бъде мой кандидат за премиер, защото искам много ясно да се види разлика за евроатлантическата ни ориентация. Не че аз съм уморен, остарял или неуспешен. И Дончев, като говори, всичките ми карти са на маса. Каза, не искам и мене да ме намразят. Кои ще са министрите, ще стане ясно при приемането на мандата. Кабинета ще го кажем, когато получим мандат. Но понеже този мандат трябва да отиде да го получи някой и да внесе съответните документи, аз
Аз не си го ни знае. Ще чакам, ще гледам, ще помагам и ако трябва ще се намесам. Цвета Караянчева ще бъде предложена за председател на парламента. Десислава Атанасова ще бъде председател на парламентарната група. Предлагам Цвета Караянчева, която в един много тежък район, Кърджали, най-силната анти-ДПС партия, се справи отлично, тя се справи отлично, като председател на предишния парламент. По-рано на последното правителствено заседание, преди да подаде оставка, Борисов заяви, че ГЕРБ ще се отнесе отговорно към мандата. Там нататък, след като преценят другите партии дали ще ни подкрепят или не, има конституционен начин за действие. На въпрос за предсрочни избори попита кому са нужни. Харчете си парите, вместо да правите болници, вместо да давате на пенсионерите, ги харчете. А ГЕРБ готова? Нали е сега бяхме на избори? За какви избори? Така те е. Бяха какви? Честни, прозрачни, факт. Всички наблюдатели го казаха. Отговори, че не се страхува от служебно правителство. Страх ме е само от Господ. А ако се задава такъв въпрос, означава, че никой не вярва в демокрацията и правата държава, за която Радев толкова говори. Смята, че правителство трябва да бъде сформирано, дори да не е на ГЕРБ. Тези, които имат възможност да направят правителство, ако ние не можем, нямат правото да дезертират. Не е случайен, според него, резултата на Има такъв народ на Слави Трифонов. Колко години, мисля над десетилетия, всяка вечер в прайм тайма, господин Трифонов водеше политически предавания. Тежък хейт по управлението, по Плевнели, по мене, по всички. Напомни, че ГЕРБ печелят повече гласове от партията на Слави Трифонов. Факта, че ние сме с над 200 хиляди повече пред един безспорно най-талантливия, най-добрия в последните 30 години изпълнител и водещ на политически предаване, е неочакван дори за мен успех. ГЕРБ прави анализ на незадоволителните резултати в София и Бургас. По никакъв начин не съм свалил доверието нито от Фандъкова, нито от Митко Николов. Влизането в чакалнята на еврозоната, рекордния брутен вътрешен продукт и средствата за ваксини Борисов определи като успех на управлението си. Пандемията скоро няма да отмине, а Европейската комисия купува ваксини с хоризонт 2023 година, предупреди той. Факт е, че Европейския съюз се готви за такива договори, означава, че тази пандемия изобщо не се очаква да се размине лесно и да отмине. На заседанието си днес правителството отпусна над 4 милиона лева за храмове у нас и 2 милиона лева за две общини. А и накрая да припомня, че по Конституция правителството трябва да подаде оставка пред новоизбрания парламент, който знаем се събира утре на откриващо заседание. До избирането на ново правителство старото продължава да изпълнява задължението си, макар и в оставка. Дали след това парламентарната рулетка с връчване на мандати при президента ще успее да излъчи кабинет, който да бъде гласуван от парламента, или ще бъде назначено служебно правителство, предстои да разберем. Благодарим ти, Александър Марков, за предложенията на ГЕРБ. А каква е оценката на ДПС? Според движението ГЕРБ и БСП са се сринали в доверието сред избирателите и не трябва да управляват. В новия парламент от партията залагат на консенсус по стратегически въпроси за преодоляване на кризата. В предаването още от деня евродепутатът и член на Централното оперативно бюро на ДПС Елхан Кючук отговори на въпроса дали биха подкрепили кабинет с мандат на Има такъв народ. Ние залагаме на иновативността, залагаме на една политическа платформа, която да бъде насочена към европейските приоритети. За това работим през последните 4 години. И още една политическа въпросителна получи и своя отговор ден преди първото заседание на новия парламент. Председател на парламентарната група на Изправи се, мутри вън ще бъде Мая Манолова, а Николай Хаджигенов заместник председател. Ще предложим Татяна Дончева за заместник-председател на парламента. Утре сме готови и ще внесем проект за създаване на комисия по ревизията. Ще поискаме изслушване на Борисов още в петък за плана за възстановяване и устойчивост. И сме готови с пакет законопроекти, които сме обещали на малкия бизнес, на самоосигуряващите се лица, на домакинствата, на пенсионерите и, разбира се, закона за личната помощ за хората с увреждания. Бих подкрепила Ива Митева за председател на парламента. Но групата ще реши утре, когато видим официално такова предложение.
И още за това, което предстои от тук нататък, президентството е готово за всеки един вариант, включително и за служебно правителство, ако не се състави кабинет. Това заяви днес вицепрезидентът Илияна Йотова. Тя коментира и думите на Бойко Борисов, че той е най-подготвен за министър-председател, но ще отстъпи това на друг, за да не разделя нацията като президента Радев. В случая господин Борисов просто няма друг избор, освен да остане на скамейката, на резервната скамейка. Не можем да си позволим да оставим страната, в която се намира в толкова тежка криза, в един вакуум. Било то политически, институционален, във всяко едно друго отношение. Но нашето желание на нашата институция е да има стабилен парламент, да има парламент, който произвежда политики, необходими за България, да се върне авторитета на Българското народно събрание, което беше загубено през последните години. А това е важно, защото България е парламентарна република и така пише в нашия основен закон. Както вече знаете, първото заседание на новия парламент ще бъде в старата пленарна зала. Администрацията на Народното събрание имаше на разположение само един ден, за да я подготви отново за работа. Решението беше взето вчера на среща между представители на политическите сили в новия парламент и любопитното как премина подготовката за тържествената церемония и какво предстои, репортаж на Вера Александрова. В старата сграда на парламента днес кипеше трескава подготовка за посрещането на новите депутати. Пленарната зала, в която не е влизал депутат от юли миналата година, беше старателно почистена и лъсната отново. Тържествената церемония, която ще даде началото на 45-я парламент, ще започне в 9 часа, тук в историческата сграда на площад Народно събрание. Още при първите гласувания утре ще стане ясно дали новите депутати ще следват надписа на тази сграда, че съединението прави силата. Сред новите депутати има и хора, които са болни и под карантина, като лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов. Те биха могли да участват дистанционно в полагането на клетвата. Но преди това Народното събрание трябва да приеме решение, с което да им даде възможност да участват в заседанието онлайн. И да положат клетва, както всички останали, но в последствие те ще подпишат, разбира се, и клетвен лист, както и останалите депутати. Ако положат клетва по-късно, те ще бъдат лишени от възможността да участват в гласуването за избор на ръководство на Народното събрание. Първото заседание ще бъде открито от най-възрастния депутат, икономическия анализатор Мика Зайкова от Има такъв народ. По ролята на най-възрастният народен представител, така да се каже старейшината в парламента, е да открие заседанието, първото тържествено заседание на парламента, да ръководи полагането на клетва, както и да ръководи процедурата по избиране на председател на Народното събрание. Очаква се първият сблъсък в пленарната зала утре да е за избор на председател. Традицията е най-голямата парламентарна група да излъчи човекът начало на парламента, макар че историята познава и изключения. Председател на 42-то Народно събрание беше Михаил Миков, предложен от втората политическа сила. Предполага се, че и сега ще стане така заради фронта, който се очертава срещу ГЕРБ. Пултовете за гласуване в пленарната зала са демонтирани. Затова депутатите ще гласуват с вдигане на ръка. Утре ще станат ясни и ръководствата на парламентарните групи на политическите сили, които влизат в парламента. Президентът Румен Радев и вицепрезидентът Илияна Йотова ще присъстват на първото заседание. Държавният глава ще направи обращение към народа и Народното събрание. Утре сутринта БНТ ще има специално студио за деня на първото тържествено заседание на новото Народно събрание. В предаването 45-ият парламент, формулата на властта, ще ви покажем цялата тържествена церемония по откриването и клетвата на новите депутати. При нас ще чуете най-интересните анализи и коментари от нашите гости. Водещи ще бъдат Христина Христова и Поли Златарева. Разкрита е група за купуване на гласове в полза на партия, която не премина бариерата за влизане в парламента, но изненадващо е много близо до нея. Сред задържаните има и кандидат депутат от листата на Българско национално обединение в Благоевградска област. Разследващите подозират, че ръководител на групата е обвиняем по две разследвания, който в момента е в Обединените арабски емирства и е поискана екстрадицията му у нас, съобщиха от прокуратурата. Иво Никодимов с детайлите по този сюжет. Здравей, Иво! Каква е схемата на изборна търговия?
Добър вечер. Целта на схемата е била да се прескочи 4%-ната бариера за влизане в парламента. Самият начин на осигуряване на гласове е бил по три основни направления. Чрез хора, които са зависими от хазарт и са натрупали дългове. Хора, които са готови да продадат своя глас, както и този на своите семейства и роднини, за да припечелят малко пари, както и купуване на корпоративен вод на работещи в цели фирми, срещу финансова помощ за компаниите и обещания за съдействие при кандидатстване по различни европроекти. Разследването е започнало в Пловдив. В началото на февруари Асен Бушнаков започнал да събира зависими от хазарта жители на квартал Столипиново. Обещавал им опрощаване на хазартни дългове, както и допълнителни приходи, ако осигурят значителен брой гласове за конкретна партия. Синът на Бушнаков днес разказа, че баща му е задържан на 30 март рано сутринта. Баща ме е задържан в основа на това, че той е имал контакт с Асъл, лидер ли е там, какво е там, партия ли е, какво им е било, че е поддържал връзка с нея. Това са Бацанова. Абсолютно. Не я познавам, нито знам коя е. Освен Бушнаков са задържани още 4. Събрани са били доказателства и са повдигнати 3 обвинения за участие и за ръководене на групата. В хода на процесуално-следствените действия обаче са били събрани данни и за участие на лице с имунитет към момента на извършване на деянието, а именно кандидат за народен представител. По информация на разследващите, кандидатът за депутат е Сергей Димитров. Той е шести в листата на БНО в Благоевградския избирателен район, а ръководител на групата за купуване на гласове е бизнес-дамата от Пиринско Надежда Бацанова. Тя е собственик на кабелна телевизия в Петрич, хотел и метан станция. Същият е поддържал непрекъсната връзка с неформален лидер на партията. Връзката се е поддържала през телефон, чрез онлайн приложения или видеовръзка. Неформалният партиен лидер е давал ясни и точни задачи на така наречения организатор, а той на участниците в групата установили още разследващите. Така се разбрало, че след пореден разговор Бацанова възложила на Бушнаков да се види с пловдивски бизнесмен. Собственик на търговско дружество, притежаващо завод за перилни препарати в територията на град Пловдив, се е срещал с член на организираната престъпна група. На него му била обещана парична сума, както и съдействие при бъдещо кандидатстване по европрограми. Във въпросния завод работят много от жителите на Столипиново и Бацанова дори платила издаването на нови лични карти на работниците, за да могат да гласуват за партийната листа. Финансирането на групата се осъществявало от лице, което към настоящия момент пребивава на територията на страна извън Европейския съюз. Неформалният партиен лидер изпращал парите за купуване на гласове в Турция, а оттам така наречени мулета ги доставили у нас. Едната схема за изборна търговия била чрез застъпниците на партията в секциите. На всеки застъпник се заплащало и допълнително сумата от 100 лева, а то от своя страна следвало да отведе до урните поне по 3 гласоподаватели. Другата схема била на принципа на така наречената индианска нишка. Гласоподавателят получавал предварително попълнена бюлетина от застъпник преди да влезе в секцията. От секционната избирателна комисия взимал празна бюлетина с поставен на нея първи печат. В тъмната стаечка разменял бюлетините и пускал в урната предварително попълнената, а празната, но подпечатана, предавал на застъпника, когато излезе от секцията. Той я попълвал и я давал на следващ гласоподавател, продал гласа си. Обвиняемите за сега са 5. 4 са в ареста, а 1 е на свобода срещу подписка. По това разследване са запорирани и взети над 500 000 лева. Анализът на разследващите сочи, че ако схемата не е била пресечена с арести непосредствено преди изборите, въпросната партия е щяла да прескочи 4%-ната бариера и е щяла да бъде седмата парламентарна група. От списъците с избиратели по райони, които са намерени на различни адреси по време на арестите, купувачите са били готови да осигурят около 6% от гласувалите на 4 април. От Софийската градска прокуратура коментираха още, че са готови да повдигнат обвинения, ако съберат доказателства, че ръководител на групата всъщност е бил неформалният лидер на въпросната партия. За него е поискана екстрадиция от Обединените арабски емирства, тъй като той вече е обвиняем по 2 други разследвания, които се водят в специализираната прокуратура. Иво Никодимов за схемата за купуване на гласове. Благодарим ти. Сега
за още един съдебен казус, свързан с изборите. До 30 дни Върховният административен съд трябва да се произнесе за видеозаснемането и излъчването от броенето на бюлетините при изборите. Делото се води по жалба на Демократична България срещу указания на Централната избирателна комисия и Комисията за защита на личните данни, с които бе забранено заснемането на обработването на гласовете след края на изборния ден. Би било добре да се произнесе Съдът на Европейския съюз. Моето лично мнение е да има видеонаблюдение, защото се гарантира един прозрачен изборен процес. И то в реално време. Нашата жалба въобще не поставя под въпрос приложимостта на правилата за защита на личните данни спрямо целия изборен процес. Ние говорим само за момента на броенето на бюлетините, след като е приключил изборния ден. Пълномощията на кмета на Благоевград Румен Томов са прекратени предсрочно и в града до няколко месеца ще има нови избори за кмет. Това следва от решение на Върховния административен съд. Причината за отстраняването на Румен Томов от поста е нарушение на закона за местното самоуправление и местната администрация. Той не е спазил законовия срок след избирането му за кмет, в който е трябвало да се заличи като собственик на фирма. През април миналата година Общинската избирателна комисия отстрани Томов от поста. Административният съд в Благоевград потвърди това решение, а Томов обжалва пред всички инстанции. Решението на ВАС отнесе окончателно и идва след едногодишна съдебна сага. Очаква се, след като от ЦИК уведомят президента за отстраняването от поста на кмета на Благоевград, държавния глава да насрочи дата за нови избори за кмет на общината. Според юристи, частичните избори може да се проведат най-рано през юни. До тогава Общинския съвет трябва да избере временно изпълняващ длъжността кмет на община Благоевград. Жарко Момчилович, част от прочутия земунски клан, е обявен за международно издирване чрез Интерпол с червена бюлетина. Той беше задържан у нас в края на януари по разследване за трафик на хероин от Турция през България към Съединените щати, но е в неизвестност, след като Софийският градски съд е променил мярката му за неотклонение. На 31 март съд в Нью-Йорк е поискал екстрадицията на сърбина, за да бъде разследван и съден за наркотрафик в Съединените щати. В началото на април обаче, заради високо кръвно, съдия Анелия Щерева от Софийския градски съд е пуснала Момчилович под домашен арест и е разпоредила той да бъде пуснат незабавно от болницата на затвора в София. Съдията не е поискала сърбинът да бъде контролиран с електронна гривна. От съда съобщиха, че за домашния арест е уведомено МВР. Няколко дни по-късно се оказало, че Момчилович е изчезнал. Утре апелативният съд ще заседава по протеста на прокуратурата срещу по-леката мярка за неотклонение. Прокуратурата не е виновна за всичко в тази държава. Вие сте журналисти и отправете си въпроса към съда. Това, което аз мога да ви кажа, е, че прокуратурата е протестирала в срок определението на съда и в момента производството е висящо пред апелативен градски съд. Към COVID-темата сега. Плаха положителна тенденция, спад на заболеваемостта от коронавирус у нас, но възразените през последните 14 дни са 570 на 100 000 души. Това каза в денят започва директорът на Националния център по заразни и паразитни болести. Виждате обаче, картата на България все още е изцяло в червено. Според Тодор Кантарджиев, до дни се очакват резултати от британско проучване, от което зависи дали ваксината на AstraZeneca може да се комбинира с тази на Pfizer. Нежелани реакции се проявяват след първата доза от ваксината на AstraZeneca, сочат проучванията до момента. Една тежка тромбоза на 3 милиона вакцинирани. Но се случват при жени, млади жени в фертилна възраст, жени, които взимат контрацептивни средства. Риска е, когато жената е в овулация и получи първата инжекция от AstraZeneca. Може би ние в един обозрим период от време ще имаме и биомаркер, т.е. ще имаме лабораторен механизъм, по който да разберем дали лицето срещу нас е с повишен риск. В близките дни се очаква решение, може ли ваксината на AstraZeneca да се комбинира с препарата на Pfizer. Ако се смени кратката характеристика, може да се ползва друга ваксина. Трябва да се изчака 2 месеца от първата ваксина на AstraZeneca и след това спокойно, юридически е издържано и медицински е издържано, да се правят двете ваксини през 21 дена на Pfizer. Попитахме експертите, може ли да има странични ефекти година или две след поставянето на ваксина срещу COVID-19. В дългосрочен план на този етап не се очакват някакви
ефекти. Според Момеков, нежеланите реакции, заради които ваксината на Янсен ще дойде по-късно в Европа, са 1 на милион. А Кантарджиев каза, че в следващите няколко месеца у нас ще има достатъчно РНК ваксини за постигане на колективен имунитет. И за един проблем – недостиг на някои лекарства срещу тромбози в аптеките у нас, затова сигнализират зрители на Посвети у нас. Наша проверка на няколко места в страната показа, че има аптеки, в които медикаменти за разреждане на кръвта действително липсват. Цанка Николова работи по темата. Добър вечер! Каква е причината за липсата на тези лекарства? Добър вечер. Приливи и отливи. Такава е ситуацията с два от препаратите за разреждане на кръвта в аптечната мрежа. Според фармацевти, количествата се изчерпват, когато има повишен брой на заболели от COVID-19. На този етап обаче не могат да коментират дали търсенето на тези медикаменти има общо с вакцинирането с AstraZeneca. Сигнали за недостиг на хепарини получават и в Националната пациентска организация. От Здравното министерство заявиха за Посвета и у нас, че в страната има достатъчно количество както за болниците, така и за свободния пазар. Вижте още в репортажа. Тази столична аптека, двата най-популярни нискомолекулярни хепарини за бременни липсват от около 14 дни. Доставките са в малки количества и се изчерпват бързо. Предимно задоволяват болничния пазар, болниците да имат налични количества за по-тежките случаи. Освен това, задължително трябва да има количества за бременните жени. Наблюденията на фармацевти са, че медикаментите се търсят предимно от хора на средна възраст, между 40 и 50 годишни. Има таблетни форми, съвременна такава антикоагулантна терапия, която също се справя много добре при такива тромбози. И виждам, че лекарите изписват много често таблетна форма, която е удобна за домашни условия. Според Асоциацията на аптеките у нас, недостиг на тези лекарства в аптеките няма, а приоритетно се снабдяват болниците. Може да няма за аптеките, но за болниците при всички случаи има. В момента има в един от складовете, не във всички. От Здравното министерство заявиха за Посвета и у нас, че не са постъпвали сигнали за липса на тези медикаменти нито при тях, нито в Изпълнителната агенция по лекарствата. И допълват, че в страната са налични количества, задоволяващи настоящото потребление на лекарствените продукти, както от страна на болниците, така и на свободния пазар. В големите аптеки в Пловдив няма и от двата медикамента, но и търсенето не е голямо. В малка квартална аптека обаче имаше и от двата препарата. Не много, но нали, поддържам по една-две опаковки, за момента имаме, да. Сме да твърда, че няма недостиг. Изписват се по-малко според възможностите на складовете. Сигнали за недостиг на хепарини получават и в Националната пациентска организация. Някои хора се презапасяват, в някои случаи това са лечебни заведения, в други случаи пък доставките не са регулярни поради ситуацията. Във Варна хепарини има, но количествата са ограничени. Имаме, но периодично и то по единични опаковки. На този етап насмогваме. Хепарини за бременните във Варна има, но другите пациенти понякога не успяват да си намерят заради голямото търсене по край третата вълна на коронавируса. Много от пациенти, за съжаление, не можем да им ги осигурим. Точно когато е в критичен момент нужда. От Националната пациентска организация предлагат решение на проблема. В дългосрочен план здравните власти да помислят за количество хепари, които да са налични в такива ситуации. Търсенето на антикоагуланите е нараснало с 30% в сравнение с миналата година по същото време, отчитат от Асоциацията на аптеките в България. И сега към тема, която следим в последните дни. Гратисният период за въвеждането на електронната рецепта вероятно ще бъде удължен с един месец. Това съобщиха за Посвета и у нас от Здравното министерство. Целта е всички лекари и фармацевти да пригодят и да актуализират софтуера си. Припомням, че електронната рецепта трябваше да стане задължителна на 1 май, но въпреки 5-месечния срок за подготовка, медици и аптеки все още не са готови. От Здравното министерство съобщиха още, че е разработен и дигитален вариант на рецептурната книжка. Той ще заработи пробно през следващия месец. И още нещо важно, заради първото заседание на 45-то Народно събрание, традиционният брифинг на Националният оперативен щаб утре се отменя. Обобщение на Цанка Николова. Благодарим ти и още по темата COVID – опасна тенденция в Словения. Хората там се заразяват умишлено с коронавирус. Целта има да се здобият с антитела и по този начин да избегнат ограниченията за пътуване, след като получат сертификат. Още от Ива Стойкова.
Нова практика е била забелязана от епидемиолозите в Словения. Граждани на страната съзнателно се заразяват с коронавирус, за да получат документ за антитела, чрез който се надяват да пътуват свободно. Идеята да се заобиколят ограниченията вероятно е вдъхновена от предложението на Европейската комисия за единен сертификат, който да се издава на вакцинирани или прекарали COVID-19. Със сигурност това е много опасна практика, която определено не препоръчваме. В допълнение има съобщение и за злоупотреба с тестове. При схемата с фалшивите тестове заразеният се представя под чужда самоличност и прави PCR тест. След това този, който изобщо не е срещал вируса, изкарва карантина, а после може да се движи свободно. Властите в Словения обаче предупреждават, че с увеличаващия се процент на вакцинираните няма да се издава сертификат за прекаран COVID. Това означава, че без имунизация привилегии няма да има. По последни данни, новозаразените с COVID-19 в Словения са 1233 за денонощие. В началото на седмицата властите съобщиха с умерен оптимизъм, че тенденцията за увеличение на случаите е прекъсната. Турция обяви нови по-строги ограничителни мерки от днес за период от 2 седмици. Удължава се комендантския час. В делничните дни гражданите няма да имат право да излизат от домовете си от 7 вечерта до 5 сутринта. В почивните дни се забранява излизането от 19 часа в петък до 5 часа в понеделник. Не се разрешават междуселищни пътувания, но хората под 18 и над 65 годишна възраст не се разрешава използването на обществен транспорт. КПП-тата на входовете и изходите на градовете ще следят за спазването на ограниченията. Дания стана първата страна, която се отказа изцяло от ваксината на AstraZeneca. За сега няма да използва и препарата на Johnson & Johnson. А Pfizer ще достава допълнително 50 милиона ваксини за второто 3-месечие на годината, съобщи председателят на Европейската комисия. Урсула фон дер Лайен благодари на производителите и каза, че са доказали, че са надежден партньор. Председателят на Еврокомисията коментира, че все още много от компаниите не могат да доставят обещаните дози. Тя даде за пример Johnson & Johnson. Компанията съобщи вчера, че ще преустанови доставките си за Европейския съюз след случаите на тромбози в Съединените щати. Въпреки това, според фон дер Лайен, вакцинацията в Европейския съюз напредва, като повече от 100 милиона души са получили първата си доза, а повече от 1/4 от тях и втората. В бъдеще ще трябва да разработваме ваксини, адаптирани към нови варианти. Те ще ни трябват на време и в достатъчни количества. Имайки предвид това, трябва да се съсредоточим върху технологии, които са се доказали. РНК ваксините са ясен пример за това. Въз основа на всичко това, сега започваме нови преговори с BioNTech Pfizer за трети договор. Този договор ще предвижда доставката на 1 милиард и 800 хиляди дози ваксини за периода от 2022 до 2023 година. В бъдеще не само производството на ваксините, но и всички основни компоненти ще бъде базирано в Европейския съюз. Американският държавен секретар Антони Блинкен заяви днес в щаб-квартирата на НАТО, че е време войските на Алианса да се изтеглят от Афганистан. Преди близо 20 години след атаките от 11 септември отидохме там, за да се справим с терористите. Заедно постигнахме поставените цели и е време войските ни да си дойдат у дома, посочи Блинкен, който е в Брюксел заедно с военния министър на Съединените щати Лойд Остин. Двамата участват в видеоконферентна връзка с външните министри, министрите на отбраната на страните от НАТО. Освен изтеглянето от Афганистан, което се очаква да стане през септември, съюзниците от пакта ще обсъдят и напрежението между Украина и Русия, както и бъдещето на Алианса. Ще работим в близко сътрудничество през следващите седмици и месеци за безопасно и координирано изтегляне на нашите сили от Афганистан. Но дори да направим това, нашият ангажимент към Афганистан, към неговото бъдеще, ще остане. Американският бизнесмен Бърнард Мадоф, известен като измамникът на века, почина в затвор в Съединените щати на 82 години. През 2009 той беше осъден на 150 години затвор за управление на схема в стил пирамида. В резултат на дейността на инвестиционния му фонд пострадаха около 3 милиона души по целия свят. Те загубиха близо 65 милиарда долара. Мадоф призна, че в продължение на 20 години е мамил инвеститори и регулатори. Сред жертвите му са известни американци и големи банки. Въпреки заболяванията му, адвокатите не успяха да го освободят. Британската кралица Елизабет II изпълни първия си ангажимент след смъртта на съпруга и принц Филип. Кралицата участва в събитие по повод оттеглянето на лорд-шамбелана Уилям Пийл.
Той изслужи в продължение на 14 години, но на 1 април подаде оставка. Отговорният пост сега поема бившият ръководител на контраразузнаването МИ-5 Андрю Паркър. Медиите на острова приветстваха силата на духа, демонстрирана от Елизабет II. Според тях, фактът, че толкова скоро се връща към задълженията си, въпреки преживяната загуба, е поредното доказателство за отговорността и към короната. БНТ ще предава на живо погребението на херцога на Единбург в събота. Началото на извънредното студио «Сбогуване с принц Филип» е в 16.30, а водещ е Даниел Михайлов. А България се покланя днес пред памета и делото на Георги Раковски в деня на 200 годишнината от неговото рождение. Той е сочен за основоположник и идеолог на българското освобождение. Център на честването днес беше родният му град Котел. Повече подробности от Калчо Петков, който е на пряката ни линия. Добър вечер! Добър вечер. Тук що завърши тържествената заря проверка тук на площад Възраждане в град Котел. Участваше националната ни гвардейска част, както и представители на различните родови войски. Само да ви кажа, уважаеми зрители, че въпреки дъжда, тук през целия ден имаше страшно много събития, свързани с паметта на Георги Стойков Раковски. Започнахме с шествие от Галатанското училище и завършихме с поставянето на паметна плоча тук на общината по повод 200 години от рождението му, а точно зад мен е пантеонът Косница, където са погребани мощите на Георги Стойков Раковски. Мощи, които са пристигнали от Букурещ, през Русе, оттам през Лом, в София и са се върнали отново тук, защото заветната му мечта е била той да бъде погребан на родна земя. Днес имаше събития в и други градове в нашата страна. Как протекоха те, вижте в репортажа. Трудно се намира най-точната дума за човек, който не може да бъде сложен в рамка. Наричат го революционерът на бъдещето, защото дните му минават не в оплакване на настоящето, а в борба за утрешния по-хубав ден. Него го виждаме като историк, етнограф, археолог, публицист. В Котел, където е роден, тържествата започнаха от сутринта и не спряха въпреки дъжда. Духът на Раковски, личността на Раковски възпитава. Това е идеолога на Българското национално освободително движение, за жалост непризнат национален герой. В много осъзнанието на много от хората той отстъпва полагащото му се роля. Най-малките гвардейци в Пловдив може би ще променят това. Два века след рождението му, музеите пазят най-важните му вещи. Най-ценната от тях, разбира се, е неговата сабя. Тя е намерена доста случайно в едно от русинските села. И тогава, когато я откриват, отиват при ковача с идеята да им изкове един нож. Оказва се обаче, че излиза надписа «Сава Раковски». А в София вещите на Раковски от трезора на БНБ бяха пренесени в Националната библиотека. Оригиналният вариант на тефтерчето на Раковски. Тези неща са дигитализирани и са достъпни от сайта на Националната библиотека. Експозицията ще остане в библиотеката до края на април. Раковски написа теорията на българската държавност преди да имаме държава. Посланието от преди два века – днес имате държава и пазете държавността. А от днес пред Военната академия, която носи неговото име, ще стои барелефът с неговия образ. Най-голямото предизвикателство е да носим неговото веро, да запазим неговия дух. И да го предадем нататък. Нека всички знаят кой е Раковски и че вече той не е забравеният Раковски. Асоциацията на европейските журналисти изрази възмущение от думите на заместник-председателя на Има такъв народ Тошко Йорданов по адрес на репортера от Нова телевизия Благой Цицелков. Според Нова телевизия репортерът е направил лапсус, като е объркал имената на две политически партии. Йорданов определя грешката като лъжа и коментира, че ако бяхме в Крумова България, същели да липсват части от тялото на журналиста. АЕЖ очаква от всички бъдещи депутати да се ръководят от ценностите на 21 век, а не на средновековието, се казва в позицията. И за пореден инцидент с домашно куче, питбул, нападна дете в София. Инцидентът е от преди дни и е станал пред блок в столичния квартал Триъгълник. 4-годишното момиченце е нахапано по главата, а родителите са в шок след инцидента. Инцидентът с 4-годишната Дарина става пред жилището на бащата в столичния район Надежда в началото на месеца. Въпросният питбул е бил без повод и намордник. Напада 4-годишната Дарина тук в тази зелена площ пред очите на още деца.
Майката разбира какво се случва, когато бащата на Дарина и се обажда, за да поиска егенето на детето, защото е прието в Пирогов. Вече в стабилно състояние, възстановява се, махнати са конците, раните са много. 4 на брой, има 2 фрактури на черепа. Ден след инцидента, собствениците на питбула са се свързали с нея. Тя искаше от мене да забравя на кой е кучето и в жалбата да напиша, че не знам на кой е кучето. Когато един собственик не положи достатъчно грижи за домашния си любимец и вследствие на това настъпят такива инциденти, средни телесни повреди, тежки телесни повреди или, не дай си Боже, смърт, тогава наказателната отговорност е за собственика и е до 3 години затвор. С детето вече работи психолог. От районната администрация в Надежда посочиха, че когато правят проверки, съставят актове и глоби, но това не удовлетворява родителите и те предпочитат да се обръщат към полицията. За миналата година са направени 71 проверки. При всяка една от проверките се става констативен протокол. При необходимост се поискат допълнителни документи, а при откриване на нарушения се стават констативни актове. От СДВР съобщиха за БНТ, че срещу собственика на въпросния питбул до момента не са подавани сигнали за предишни такива инциденти. Предстои собственикът да бъде разпитан в полицията. И към още една тема, която продължаваме да следим. Актьорът Явор Бахаров обжалва наложената му ефективна присъда за шофиране след употреба на алкохол и наркотици. Днес актьорът за първи път дойде в окръжния съд в Благоевград, след като през февруари делото беше отложено заради негов здравословен проблем. В началото на миналата година Бахаров беше заловен да шофира във видимо неадекватно състояние из улиците на Банско. Районният съд в Разлог го осъди на 1 година затвор. След края на днешното заседание актьорът отказа коментар. Явор Бахаров иска от окръжния съд ефективната му присъда да бъде заменена с условна. Съдът ще се произнесе на 2 юни. Тъжна новина от Старозагорския зоопарк. 2 сибирски тигъра, мъжки и женски, са починали през зимата. За смъртта им се разбра едва сега. Тигрите са вписани в червената книга на застрашените видове. Нито един от двата тигъра не е изисквал по-специфични грижи. През зимата са им били създадени подходящи условия, обясниха от зоопарка. Въпреки това, през декември е починал тигърът Чирхан. Той е в Старозагорския зоопарк от 2010 година, настанен е там след като беше конфискуван от частни лица. 17-годишният тигър е развил заболяване. Това е предела, може би, или малко повече, но е доста над средна възраст за такъв вид животно. При атопсата се оказа, че е развил сепсис вследствие на една гангрена предния десен крайник, което е документирано. Месец след него умира и женската тигрица, която е на 14 години. Тя е получила възпаление, което се оказало фатално за живота й. Другото животно, женското, е с един перитонит и с сърцето. Това е възпаление на коремната кухина с течност възпалителна в нея, при което трудно се оцелява. Няма опасност зоологическата градина в Стара Загора да остане без тигър. Бял тигър, единствено този вид в България, е сред най-атрактивните екземпляри на зоопарка. В 21 часа започва предаването Бизнес БГ с Илина Бисерова. Една от темите – сезонните работници. Хиляди българи останаха без препитание миналата година заради COVID. Застрашена ли е работата на българските барачи в Европа и сега Съюзът на британските фермери с призив към българските работници? Още новини четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Следва времето с Ева Кикерезова и спорт Силия Илиев. Хубава вечер от нас. Довиждане.